И да, здравейте, потребители на YouTube и на видео. Аз съм Даники БГ и с мене Роболай. И днес ще играем в един сервер на CraftBG. И ето я тая, да не казвам каква. И гопито, т.е. Роболай я моли да ми стане гадже. И сега ще покажем как се изнудва човек. Ох, човек. Да, и имаше ивент и първоначално имах към 20 диаманта, но вижте ми в инвентара. Имам 5 стака и 12 диаманта и аз съм милионер. И тази я изнудваме да ми стане гадже, както виждате. И сега ще пиша. Опа! Оле! Да, имахме... първия клип имахме известни промени, го правихме. Да, известни... такива. Нали, преди имах друга къща и се премести, Къде си, бе? ми я огрифаха. Къде си? И тук съм, бе. Ти си в холма, да си сетна и аз холма. Значи, искам да ми намериш кон. И да. Имаме тук наковални раз. Да, и не можем да читаме, защото... Нали знаете, че това е сървър, не е наш. И това всичко е направено от мен. И той е Роболай, ще живее с мен. Ние сме приятели от коса. Тук честове. Малко бедни честове, но какво се прави? Бяха така, виж колко яки работи има. Това се направи малко циганско. Тук ми е фермата, малко циганско стана. Колко да се прави? Такъв е живота. Да, такъв е живота. Чиквички. Убирай пшеницата. Чиквички. Не можем да се направим сега. Искате ли, който играе Майнкрафт, да му направим подарък, един стар диаманти? И който иска да играе с нас да пише в коментарите. Ако иска само с нас двамата да играе, да пише. Защото аз, както знаете, че правя и клипове с Дидо БГ. С Дидо Прот. Тук лампички. Що вече се пише Дидо Про? Не бе, така му и как се нарича, не мога така се пише в YouTube. Ники, виж ма къв станах вече, аз съм много тъп. Ей това са на Дидо гащите. Тук ли? Да. Носа ги постоянно, ама не са ми се защупили още. Виж в този съндък дъма броня. Виждаш ли? Да бе, видях я. Едното е Protection 2. Чакай малко, отивам за малко до спана. Blast Protection 1. Ей, сега се връщам, отивам малко да взема малко това онова. Ще взема една чиника, ще взема заря. Ела напомен бе, Дидо. Ники, намерих ти друга. Не, това е мъж. Вече, добре. Ама, Ила... да, и... извинете, но ще се наричаме по имена. Просто, той се казва Гого. Гочко! Какво да се прави, малко сме тъпи, но... Бягай за само грузи епизода. Дечица, хора, дечица. Сайвайте. Да, и тук имах Iron Golem
Но имах и две кучета. Едното се казваше непослушко, другото послушко. Ти забеляза ли гроба на кучетата, Бого? Това гробът ли им ли? Не бе. А, така ли? Я тогава и аз ме погреби. Ари, преби ме. Да, бегат. Погреби ме, бе, човек. Тук трябва и аз да умра на тяхно място. Ади, аз си лягам да умра. Ня. Малко и тъпичък. Но какво да се прави? Игнате някакъв тук пише. Игнате! Какво да се прави? Оле, човек, знаеш ли колко пъпа се снимам направо? Какво да се прави? Това ще се прави! Трябва да се... Бътки корави. Чеки да мукна. Оле. Ники, оставям малко заря. Сега погребвам и кучетата ти. Дай! Пускам малко заря. Чест, се оставя останалите от него. Например, тя за вечеря трябва да му дадем кокъл. Ники, пускам заря за чест за кучетата ти. Бум, бум. Айде зарята! Не е толкова радостно, да е. Ето ти заря. Ето. Юху! Зарята ти. Куче. Какво? Ти ли си опитамеш куче? Искам. Сега ще купа. Защото аз колко пари имам? Чакай. Аз имам 586 лева. Аз 300 и няколко. Малко съм беден, ама какво да се прави? Той глупости. Винаги е беден, бе, винаги. Какъв е живота, хора? Къде си, бе, Фиче? Абе! Искаш ли една паничка да си сипиш да ядеш, че май си гладен? 1103! Какво викаш? 1103! Тук пише Роболай, къде си? Къде? Чакай. На спална. Тя ми Кажи, каже... в газът съм си. Тя ми, ела да я видиш, бе. Чакай, къде си, мам? Я, бе, чакай. Ама тя... Опа, чакай. Да. Чакай, бе, кой иска да се телепортва? Ето я, ма. Ето я, виша. Този епизод май само разходки ще правим. Малко разходка, ето я има. Гаджето, ако знаете. Чакай малко. Дава ти такова. Колко пари? Джиня ми даде. Да. Чакай, написах и че... ти си мой приятел и написах. Чакай, идва. Вот нам. Ники, аз ще затварям. Съжалявам, но Богу ще затваря. И да, той ще е епизода, надявам се да ви е харесал. И бай.